Инвестиция от над 257 милиона лева европейски средства ще подкрепи деца и ученици, като ще мотивира и педагогическите специалисти за допълнителна работа с тях. Проектите бяха представени на голям форум, а домакин на събитието бе Враца, тъй като това е една от най-активните области в европейски проекти и една от малкото с разработена стратегия за развитие на предучилищното и училищното образование. Проект «Успех за теб», който стартира преди 14 месеца за училищата, и проектът «Силен старт» за детските градини, който започва сега, надграждат проекти, модели, инструменти, програми, включително добри практики по няколко големи проекта, които вече приключиха по предишната оперативна програма. Това означава, че ние работим системно и устойчиво за успеха на всяко дете, започвайки още от яслените групи в детските градини и минавайки през цялата училищна система. Не сме пропуснали нито едно кътче в страната. В проектите на Министерството на образованието и науката през годините са обхванати близо 200 000 ученици за допълнителни обучения, а над 10 000 специалисти са обучени за ранно диагностициране на ученици в риск от преждевременно напускане на образователната система. В допълнително обучение по български език са включени близо 50 000 деца, като за преодоляване на икономическите бариери е била осигурена и такса за посещаване на целодневна детска градина. В проект «Успех за теб» са обхванати близо 1500 държавни, частни и общински училища, подчерта заместник министъра на образованието и науката Емилия Лазарова. От които 1431 училища изпълняват дейности, насочени към обща и допълнителна подкрепа за личностното развитие на ученици от уязвими групи, а 188 училища изпълняват дейности, насочени към ученици с изявени дарби. 143 училища участват за двете целеви групи. Ангажирани са близо 900 медиатори, логопеди, психолози, социални работници, ресурсни и помощник учители. А с новия проект «Силен старт» ще се надгради подкрепата на децата в детските градини. Над 75 000 родители и деца в градини и яслени групи ще получат подкрепа в следващите 5 години. Тази мащабна подкрепа със сигурност ще даде отпечатък върху качеството на българското образование и грижите в ранна детска възраст. В този проект ще бъде включени детска градина Българче от Враца, която вече има добри резултати от предходните реализирани проекти на Образователното министерство. Тези хора, които работят с децата, ние не сме ги освободили. Те работят и чакат стартирането на новия проект. Защо е толкова важно? Когато дойде персонал, който работи с деца с по-особена чувствителност, те се привързват. Това са дълбоко човешки отношения. Така че много се радвам. Много се радвам на това хуманно, логично мислене, че това трябва да продължи и да се надгражда, защото децата имат нужда. Особено децата от уязвимите групи. А най-добрите инвестиции са тези в образованието, подчерта изпълнителният директор на Изпълнителна агенция Програма за образование. Финансирането по програма образование се допълва и с инвестициите чрез Националния план за възстановяване и устойчивост. Те включват модернизация на образователната инфраструктура, създаване на национален STEM център и STEM центрове във всички училища. Проектът «Успех за теб» ще продължи до края на 2027 година, а новият «Силен старт» ще подкрепя децата в предучилищното образование до февруари 2029 година.